лък и ни отнасят гибелни течения. И вързане за мачтите крещим. И пак през омагьосани вселени веслата на надеждата въртим. А някъде в любимите Итаки женихите пируват и реват: живейте днес, не бива да се чака да се завърнат мъртвите от път. Те могат да обличат моите дрехи, да вдигат с моята чаша тост до дъно, да се търкалят в локва от успехи, но моя лък не могат да опънат. Мой лък, извит по устните горчиви, наместо тетива от жили диви, на те попъвам своя мъчен път и бездните отново ме зоват. И ако някой ден изчезна там, тогава сред учудени очи ще се опъне моя лък сам. Един луд лък за слънчеви лъчи.